Добре дошли в нашия канал. Днес ще правим вкусни палачинки. За целта ще ни трябва 2 яйца, сол, олио, 200 грама брашно и 500 мл прясно мляко. Сега ще счупим двете яйца. Щупваме другото яйце. След това ще сложим млякото. След това слагаме олио. Разбъркваме. След това слагаме брашното. След това солта. Сега разбъркваме. Малко трудно. И сместа ни е готова. Мажеме тигана с олио, за да не залепва. След това взимаме тигана и слагаме малко смес. И върчиме тигана. Но бързо да не залепте, както сега. Изчакваме. Първи опит неуспешен. Опит номер 2. Този път стана. Палачинките са готови. Напишете долу в коментарите любимата ви закуска. Абонирайте се за канала и оставете един лайк. Чао!